30 години на сцената, 30 години пред микрофона, 30 години с нас, вашите приятели, 30 години пред машината, компютъра и ужасяващата, очакваща празнота на белия лист, точно половината от моите 60. Ще се опитам да използвам заглавията на песните, които ще чуете за представянето на трите части на днешния концерт на изключителните Кристина Димитрова и Оглин Горанов и до някъде на моя милост. Един сън. Сън, който продължава и с днешна дата. И макар, че стрелките се гонят, стрелките студени отронват от дните ни кратки минути, нека да не забравяме, че щастливите хора не си гледат часовника. Че да си млад е грешка, която поправяме всеки дневно. Че ако едно нещо е старо, това е знак, че то е било годно да живее. Защото гаранцията за качество е продължителността. Особено ако си влюбен и в дъжд и слънце. И помнете, няма възрастова граница за любовта. А сега да не губим време. Така започна всичко, като сън.